Повече от 200 пенсионери излязоха на протест в Шумен. Те настояват за преизчисляване на размера на пенсиите. Недоволството е част от стъпаловидни протести в цялата страна, за които бе взето решение по време на националната кръгла маса през миналата седмица. Елена Иванова се е пенсионирала като медицинска сестра с над 40 години стаж. Пенсията и днес е 250 лева. У нас не съм седяла толкова, колкото в болницата. И накрая нищо подигравка. Всички разходи трябва да попълня, а пък няма ни стигат. Вече ножицата е много голяма. Примерно минималните и максималните пенсии сега получават 55% от това, на което от дохода, на който са пенсионирани. Проблеми има и при старите и новите пенсии. Сега колежките вземат около 400, аз съм с 250. Това равенство ли? Аз съм работила сестра и тя работи сестра. Няма равенство. Възрастните хора настояват за преизчисляване на пенсиите им преди окончателното гласуване на бюджета за 2020 година. Предложението им е базата за преизчисляване да бъде средният доход от 2018 година. Инфлацията е убийствана. Вземам 364 лева. То добре, че с нея още със съпругата ми, че две пенсии да го... Протест ще има и в понеделник, а ако не се вземат мерки, недоволството на пенсионерите може да стане безсрочно.